Сега Росен ще ни каже кой е следващия въпрос. Кое е следващото видео? Казахстан за 60. Нека видим видеото. С какво малко име е известен един от съвременните вокални феномени, певецът Кодай Берген? Въпрос за 60 точки. Росене? Само опитвам Хасан. Хасан е грешен отговор. Гаврил? Атила. Атила също е грешен отговор. Предвид, че мюсюлманска държава, може би Мохамед. Грешен отговор. Известен е с името Димаш. Човекът 6 октави е едно от прозвищата на Димаш Кудайберген. За него няма граници в стиловете и височините. Пее на 12 езика и свири на 7 музикални инструмента. Големият си успех певецът дължи както на владеенето на гласа си, така и на изключителното си сценично присъствие.